В тази ситуация, в която се намира държавата, на българските политици ни е нужен разум, отговорност, диалог. И може би до някаква степен мотото на нашата кампания в основата на това, че тази вечер всички политически сили да бъдат въздържани в коментарите си, предварителните си коментари, докато не излезат окончателните резултати, защото след изборните резултати е необходим диалог и в този диалог да намерим онази формула, с която дневният ред на хората да стане дневен ред на политиците, на Народното събрание и на бъдещия кабинет, за да могат да се решават проблемите на хората. Искам само да припомня, че още в кампанията за 48-о Народно събрание, а в продължение в кампанията ни за 49-то Народно събрание, ние от Движението за права и свободи призовавахме всички политически партии да имат такова поведение, че да имат възможност след изборите да имат диалог помежду си, да не чертаят разделителни линии, така че от нас не очаквайте да чертаем разделителни линии. Ние сме тези, които призоваваме за диалог. Ние ще положим всички усилия да има редовен кабинет в България, защото без да се преодолее политическата криза, няма как да бъдат преодолени останалите кризи, а ние виждаме, че имаме много кризи. И икономическа, и социална, и здравна, и енергийна, и ред кризи. Висока инфлация, високи цени, несигурни работни места. Така че ние ще положим онези нужни усилия, необходими усилия, това, което ние можем да направим, за да има редовен кабинет. Господин Цонев понякога казва, говорещите глави през медиите се опитват да налагат нещо на политиците и на обществото. Ние няма да се водим от говорещите глави. Ние ще се водим от проблемите на българските граждани. Българските граждани имат ясен дневен ред. Ние с нашия автобус, предизборния лъч, в предизборната кампания, минахме през всичките области на страната. Ние видяхме проблемите на хората. Нашата предизборна кампания се основаваше на това дневният ред на хората да бъде дневен ред на политиците, на Народното събрание, на изпълнителната власт. Доколкото, когато говорим за ценности, виждаме, че на терена на политиката има едни, които трудно можем да ги определим в ценностната координатна система, къде могат да се намират, но няма какво да кажем, българските граждани гласуват и за тях. Тук искам категорично да заявя, на есен ще има местни избори. Може и за референдум да има, може да има и парламентарни. На есен ще има местни избори, искам категорично да заявя, нали, въпросът беше към мене. Ако имате ваша теза, изкажете си тезата, ние ще ви изслушаме. А ако има въпрос към мене, моят отговор е, на есен ще има местни избори. Ще има ли парламентарни избори на есен? На есен ще има местни избори. Легитимността на изборите е съгласно българската конституция и българското законодателство според нас. Всеки от там нататък може да се направи своите интерпретации. И от там нататък веднага отивам към следващия ви въпрос. Относно сигналите. Не знам кой какви сигнали е получавал, но ние също получавахме сигнали. За съжаление, повечето сигнали са ни след изборния ден и след гласуването, след приключване на гласуването и по време на гласуването в изборния ден. Преди това са ни малко по-малко сигналите.
Тук пред вас искам да го заявя категорично. Получихме доста сигнали. Ние поемаме ангажимент всички онези сигнали, които са достигнали до нас, както и до сега сме го правили, така и сега да направим. Всеки един от сигналите да бъде проверен и всеки нарушител на закона да понесе отговорността си с цялата строгост на закона. Какви са били тези сигнали? За какво? Първо да ги проверим и след това. Непроверена информация няма да коментираме. Може ли да уточните? И от избиратели, и от структури, и през медиите видяхме някои неща. Надявам се и вие да сте ги видяли. Но ние поемаме ангажимент. Мисля, че не се съмнявате, че ще проверим всеки един от случаите, който стигне до нас. Нали не се съмнявате? Аз поемам този ангажимент. Благодаря ви.